кмет на община Карло, населени места и за общински съветници от ВМРО Българско национално движение се срещнаха с жителите на Калофер. Кандидатът за кмет на общината генерал Димитър Шивеко посочи, че ако получат доверието, ще работят заедно за по-доброто развитие на града. Внимателно слушах и гледах интервюто на доскорошният кмет господин Румен Стоянов. Човек прям, човек честен, човек искрен, човек от народа, който каза истините пред телевизията, за да достигнат тези истини до по-голямата част от жителите на община Карло. Защото и Светозар спомена, бе пороган революционерът, поетът, калоферъцът Христо Боте, защото неговата памет бе осквернена, защото бяха откраднати огромна сума пари. И турчин не се е гаврил с калоферци, защото по време на турското робство турците са имали едно право, влизайки в Калофер, да слязат от конете, да увият копитата им в парцали, да приберат оръжията и да преминат тихо през града, в онзи златен алтън Калофер. И чак когато излязат от града, тогава са имали правото да се качат на конете и да продължат по пътя. Те са нямали право да замръкват в Калофер. Днес това ли е Калофер? Днес това ли е българския възрожденски дух? Пороган, оброган, смачкан. Защото пратеници със злокобни мисли сяват смут сред хората, че мачът е решен, че мачът е свирен и няма смисъл да си гласуват. Не, народе, вие сте тези, които ще определите съдбата при следващите 4 и бъдни години. Вие ще определите кой да ви ръководи, кой да бъде сложен и на общинското кметско място, кои ще влязат в бъдещи общински съвет и кои ще бъдат кметовите по места. А не някакви лабораторни изкуствовели, които ги е срам, които нямат чувството за гордост и достоинство, да застанат очи в очи с вас и да потърсят вашата подкрепа. Защото те така свикнали, защото те само подмолно работят. Те са готови и спортен екип да облекат и да демонстрират, че в момента да играят футбол и голови да вкарват. Да, хубаво е да се спортува, но не на гърба на народа. Защото хора, които нямат чисто съдебно минало, имат наглостта да застанат и да искат отново вашата подкрепа. Аз се обръщам към всички вас. Бъдете активни на 27 октомври. Не се поддавайте на внушения, не се поддавайте на разколебаване. Излезте и гласувайте. Защото съдбата на всеки един от нас е в нашите ръце, а не в някой друг. А не маргинални групи, продавайки своя глас срещу жълти стотинки, да определят съдбата ни. Защото се очакват и провокации, защото се очакват манипулации и фалшифициране на изборите. Това трябва да се казва. Аз не се страхувам да ги споменавам тези неща, защото по този начин ще всеем смут в техните тъмни души. Ние не разделяме общинския център и останалите населени места, защото и до сега политиката беше такава. Предизборно се правят копки. Знаете ли коя е липсващата стока в днешните дни? Изчезна шампанското от търговската мрежа. Защото всеки ден квадромата прави копка, чупи се бутилка шампанско и до там. Хубаво е да си правят неща. Да, народа, вие го заслужавате това нещо. Но не пред избор, не на вашият гръб. Няма последователност, няма системност, няма откритост, честност и прозрачност. Кандидатът за общински съветник Светлозар Янков каза, че ще подкрепят и ще работят с този кмет, на който жителите на Калофер дадат своето доверие. На всички избори слушаме какво ще се направи буквално в
деня след изборите започват да се наливат 1 милиони, както казва генерала, и след 4 години се оправдаваме кое, защо не е свършено. Но можем да обещаем едно. Ще работим добре с всеки от избраните кметове по населени места. Защото знаете, че това е един проблем, който се получи тук в Калофер. Ние ще работим с този, който вие се изберете. Ние нямаме наш кандидат. По време на срещата генерал Шевиков зададе риторичния въпрос. За толкова години сегашното управление на общината направи ли достатъчно за всички населени места? Всичко, което е направено и в Карлово, и по Силата, и в Калофер, но за толкова години, държейки властта, дали е достатъчно? Аз считам, че не е достатъчно. Защото и качеството не е както трябва да бъде. Но парите, които са усвоени, са огромни суми. За тези огромни суми можеха много повече неща да се направят. Защото няма яснота как и какви средства са изхарчени. Защото чисто по-демагогски се хвърля в пространството, че общината няма дългове. И те само тази година бяха изтеглени 6 милиона. Или това не са дългове. Тези пари ние трябва да ги връщаме. А не някой над нас. Или някаква висша сила. Аз не искам да бъда отекчителен. Но ще завърша с още един завет на нашия апостол. Той казва: българите обичаме свободата, но ако друг ни я поднесе на тепсия, не, ние от ВМРО, от създаването си на тази организация, повече от 126 години, се е борила в името и само за своя народ и за своето отечество, наречено България. Кандидатурата за кмет на община Карлово в лицето на генерал Шевиков подкрепиха танцова формация Гераци и народната българска певица Поли Паскова. След срещата, жителите на Калофер станаха на крака и пожелаха на генерал Димитър Шевиков и неговият отбор късмет, успех и победа. Кандидатът за кмет на община Карлово генерал Димитър Шевиков от ВМРО Българско национално движение е с номер 34 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.